Малчугарите от детска градина Соня в Велико Търново извървяха пътя на млякото. В образователната институция на място пристигнаха представители на местна млекопреработвателна компания, които разказаха на децата как млякото стига до търговската мрежа и всички етапи, през които минава от добиването му до предлагането му в магазините и на пазара. Тържеството бе открито от директора на детската градина Жаклин Павлова и двама старши учители. Днес ние ще ви покажем какво научиха нашите деца от лаборатория кулинарни откриватели. Те започнаха своите научни експерименти с пътя на хляба, научиха се да правят квас, с който обмесиха и пекоха хляб. След това се научиха какъв път изминава млякото от кравичката до кофичките, които ние всеки ден употребяваме, за да сме силни и здрави, да видим нашите мускули. Дали кой не е много мляко е изял? Ето така виждам дамите с по-големи мускули. Може така? Едно, две, трябва да всички мускули. Кой е ял най-много мляко? Идеално, всички са здрави. Значи празникът не може да започне. Готови ли сте? Представителят на компанията Деси Коева показа на децата всички етапи, през които минава млякото. От добиването му, преработването, пакетирането до неговата консумация на нашата трапеза под формата на игри или реално участие на децата в процеса по пътя на млякото. Събитието продължи с много танци и песни, като за всички бяха осигурени и много подаръци.